Здравейте, уважаеми зрители! Започва нашето предизборно студио за местни избори 2023 година. Днес ни гостува лидерът на политическа партия Възраждане Костадин Костадинов. Добре дошъл! Добре заварли! Господин Костадинов, обикаляте покрай местните избори цялата страна. Какво се случва в държавата? Разпада се. Буквално е смисъл на думата. Единственото, което виждам... Аз не вярвам да ви кажа нещо, което вие да не виждате, защото то не е нужно да обикаляш държавата, за да видиш в какво състояние се намира нашата родина. За съжаление, тя умира. И по-скоро не бих казал, че умира, защото умирането е естествен процес. Всеки един от нас рано или късно ще му се случи това нещо в живота. Но убийството не е. Убийството е престъпление. България е убивана. И тя е убивана вече повече от 30 години. И аз мога да кажа кой е убива. Това са хората, които се продадоха на американското посолство, което на практика управлява държавата. Тези хора са национални предатели, те са виновници за убийството на българския народ. И аз мога да кажа така, както френският писател Емил Зола в Зората на 20 век, в една своя прословута реч казва: аз обвинявам, използва тази фраза в продължение на 20 минути, няколко десетки пъти. И аз мога да кажа така, аз обвинявам българските управници, обвинявам включително и тези, които гласуват за тях, защото народ, който гласува за своите предатели, не е жертва, а е съучастник. Обвинявам тези, които ни управляват на практика дистанционно отвън. Обвинявам всички, заради които в момента България е най-бързо изчезваща и най-бързо умираща държава. Как вие от Възраждане може да обърнете този процес, защото всички сме свидетели на атаките срещу вас в момента, който заговорите за референдум, за всичко, което искате да направите? Което е показателно, че сме на прав път. Ако не ни атакуваха, аз нямаше да се притеснявам. Как ще го направим? Много просто. Ще съберем най-добрата част от българския народ на едно място. Ще съберем всичко, което иска да се бори и да се съпротивлява на едно място под шапката на Възраждане. И заради това атаките срещу нас всъщност показват, че ние сме на прав път. По-скоро бих се притеснявал, ако не ни атакуваха, защото това щеше да означава, че не сме заплаха за статуквото. А в момента ние сме най-голямата заплаха. Фактът, че сега в момента се очертава да имаме балтажи, поне това към настоящия момент, което разполагаме с информация от социологически агенции, поръчки, направени най-различни проучвания, факта, че се очертава да бъдем на балтаж в Варна, в Добрич, в Габрово, в Велико Търново, в Видин, Монтана, Стара Загора, Кърджали, включително Кюстендил и в София, е показателно за това колко расте доверието към Възраждане. В момента на практика има две партии в България. Възраждане и всички останали, които са еднакви. Знаете ли, направим впечатление при няколко седмици в началото на предизборната кампания, че дадени социологически агенции сваляха много надолу Възраждане като процент. Сега какво е положението? А вие се усмихвате, но аз ви питам заради избирателите. Да ви кажа, да, то това всъщност е идеята. Вие помните ли, че бившият австрийски канцлер Курц подаде оставка и в момента е подсъдим заради обвинение, знаете ли в какво? Заради обвинение за това, че неговата партия е манипулирала социологически проучвания. Ако за това нещо се водят съдебни дела и се влиза в затвора и се подават оставки, в България, като изключим Възраждане, никоя друга политическа партия не трябва да съществува повече, защото нейните функционери трябва да влязат в затворите всички до един. Социологическите агенции в България, те не са агенции, те са фирми. По-голямата част от тях, хайде да не кажа всички, защото има и такива, които правят добросъвестни проучвания. Но дори тези, които правят добросъвестни проучвания, не изкарват официалните резултати, не изкарват истинските резултати. Причината е една. Как да кажат, примерно, че в момента Възраждане е втора политическа сила? Изпреварихте въпроса ми, да, има ли бележи ли възход Възраждане? Не просто бележи възход Възраждане, прави в момента една тиха електорална революция. Тя не е спирала от 2021 година. Кои хора, освен членовете на Възраждане, идват при вас към момента? Всякакви хора. Български народ. От кои партии? Шарения български народ. От всички, няма изключение. Разочаровани. Ето, аз преди малко ви казах, включително и Кърджали. Много голяма част от избирателите на ДПС ще гласуват за Възраждане, защото на тях им е омръзнало да ги третират като крепостни селени, като феодални роби, в буквалния смисъл на думата. Защото кандидата за кмет, който в момента се им сложили, е буквално свързан с до голяма степен, да кажем, подземния свят в България. Отделно от това, старият им кмет беше 20 години кмет. За това време Кърджали получи стотици милиони левове инвестиции от държавата извън бюджета, който по принцип си получават, и резултатът е на лице един опоскан и изключително удрипавял град.
И там дори избирателите на ДПС ще гласуват за Възраждане, за това ще отидем на балотаж. На много други места още така. Няма значение дали са избиратели на ГЕРБ, дали са избиратели на ДПС, дори включително на ППДБ. Разбира се, да не говорим за БСП, има такъв народ. Всички те в един момент припознават Възраждане. Поради една много проста причина. Виждат, че при нас няма разминаване между думи и дела. Виждат, че ние имаме абсолютно последователна политика. Тя не се променя в зависимост от съответните нагласи и настройки на ежедневните моменти, защото те някога се променят. Но ние не се променяме. И тъй като имаше най-различни спекулации, нали знаете, Възраждане, патерица на тоя, на ония, пък щели сме да участваме в управлението, пък сме щели да станем златен пръст, пък не знам все още какво. Всичко това постепенно отива в кофата за буклук, където му е мястото. И колкото повече такива лъжи биват оборвани, толкова повече хората почват да вярват на Възраждане. Защото те задават един елементарен въпрос. Абе защо след като се казва, че Възраждане са такива или онакива, в крайна сметка ние сме тези, които са такива или онакива, имайки преди техните собствени партии. ППДБ най-много обясняваха как ние сме патерица на ГЕРБ и ДПС и направиха правителство с ГЕРБ и ДПС. ППДБ обясняваха, че едва ли не Певски ни подкрепя, в момента аз съм свидетел на това как Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов ръкопляскаха на Кирил, на Делян Пеевски по време на вота на недоверие. Те му благодариха за това, че ДПС ги подкрепи. Свидетел съм на това как ДПС управлява държавата грозно и нагло. Свидетелство на това как Пеевски третира министър-председателя Сорос Денков като негова мъжка секретарка, каквато е. И не само аз съм свидетел, обаче избирателите на ППДБ са интелигентни хора. Те го виждат и не могат да търпят повече това унижение. И си казват, по-добре да гласуваме за принципна политическа организация, дори да имаме някакви леки разминавания, чисто идеологически, но е по-важно да имаш идеологически разминавания и по същество да нямаш никакви други, отколкото да имаш пълно идеологическо съвпадение, а на практика да се оказва, че твоите избранници те лъжат и използват твоето доверие, за да провеждат нечестни и нечистоплътни политики. Ето защо ППДБ са обречени. На тези избори те няма да имат нито един общински кмет. Запомнете ми думата. Разбирам. Коментирате ми, моля ви, наскоро разразилите се проблеми и скандали около националната сигурност? Наскоро? Ами, те течат, но сега пак ескалираха. Сега скоро пак ескалираха. Извинявайте, те да, има може би ескалиране, но те никога не са прекъсвали. Те никога не са прекъсвали. Това е ясно, говоря за последните дни. Ами не случайно за това ние ще внесем вот на недоверие в парламента, като сме се разбрали с другите две опозиционни сили да бъде в първата седмица, след като мине втория тур, което ще рече или на 7 или на 8 ноември ще бъде гледането на вота. Защото истината е, че българската държава в момента не разполага с своя собствена отбранителна сила. В интересна истината, сега преди малко, като минавах през Карлово, нали, в началото на града, идвайки насам, дори не искам да коментирам това, което видях по отношение на начина, по отношение дори на начина, по който изглеждат българските военнослужащи. Трябва да ви кажа следното нещо. Аз съм бил в казармата. Ако мене ме бяха видели тогавашните служби, нали, военната полиция, да ходя по този начин, по който аз сега видях някои военни от мъжки, особено от женски пол, по улиците, на мене не ми мърдаше карцера. И не поряда. Според вас? Това е най-малкото. Да, разбирам, това е да. Най-малкото. Тук поне можем да видим военни. Те станаха като куменочистачите едно време. Нали? Трябва да ги пипнеш за късмет, като ги видиш, защото са много рядка гледка. Е, в Карлово е най-голямото поделение на сухопътни войски. Никъде другаде обаче няма. Никъде другаде обаче няма. Има цели територии на страната, не области, територии, региони на страната, огромни, където няма един единствен военен дори. Нямаме. Разбирате ли за какво говорим? Разбирам. Кажете ми, според вас, след местните избори, след балотажа, ще се срине ли, ще падне ли правителството? Ще ходим ли на нови парламентарни избори? Ами, принципно след изборите, една от трите политически формации вътре ще се срине напълно. ППДБ, аз ви казах, те няма да имат абсолютно нито един общински кмет. И София няма да спечели, ще загубите София. Поради тази причина логиката би подсказвала да си подадат оставката и да отидем на нови избори. Когато една партия загуби определен тип избори, не говорим за парламентарния, примерно да кажем президентски или примерно местни или пък евроизбори, политическата логика диктува тя да си подаде оставката. Примерно, което едва ли ще се случи? Примерно, както беше направил Бойко Борисов, когато загуби президентските избори. Но това няма да се случи за ППДБ поради една много проста причина. Тази престъпна формация е създадена от хора, които са се вкопчили като паразити в държавата с идеята да оглозгат колкото се може повече. Ще ви припомня думите на Кирил Петков от техния запис, който стана публично достояние, който аз, между другото,
Заради него пуснах заедно с нашите народни представители от парламентарната група на Възраждане сигнал в прокуратурата. 5 месеца по-късно няма ни въпълни стон от прокуратурата. В този запис Кирил Петков казва следното нещо. Ние сега ще натрупаме достатъчно пари, след 4 години всеки ще се отиде по един остров. За това говорим. Тези хора са готови да продължават да убиват България, да убиват всеки. Те са убийци, те са престъпници. В тази връзка. Ето защо те няма да подадат оставка. Трябва да ги свалим ние. В тази връзка, в едно свое изказване наскоро, вие казвате, че ако Възраждане излезе първа политическа сила, няма да бъдат признати изборите. Ами, най-вероятно ще се опитат да не го направят това нещо. Аз не бих се учудил на този вариант, но пък мисля, че тогава ще се сблъскат вече с силата на Обединение български народ, застанал зад Възраждане. Те не случайно и заради това ще се опитват да фалшифицират вота. Самите вие знаете, че имаше изслушване преди няколко дни в парламента на един журналист, който изнесе информация за това, че машините са били манипулирани преди от лицето Алексей Петров по негови данни и така нататък и така нататък. Това е показателно за начина, по който функционира българската избирателна система. Единственият начин да преодолеем всички тези опити за манипулация от страна на престъпниците от ППДБ, които трябва да изгният в затвора до края на дните си, аз ще направя всичко необходимо по моите сили и възможности да го сторя това нещо в името на справедливостта и законността в държавата. Единственото нещо, което ще спре тези престъпници е висока избирателна активност и трябва да обясним на хората, че трябва да излезе да се гласува. Колкото по-малко се гласува, толкова по-добре за престъпниците. Важно е, да. Да направим все пак кратък политически обзор според това, по което сте запознат до момента за кандидатите ви за Пловдив област, тъй като се намираме в Пловдив област. Ами аз мога да кажа, разбира се, на първо място, понеже се намираме в Карлово за нашия кандидат за кмет на града и на общината, Кръстьо Врачов, който е основател на организацията ни тук и който е един от активните ни народни представители в парламента. Разбира се, не с много голям мандат като продължителност, но пък и ние от друга страна влязохме в Народното събрание за първи път през ноември 2021 година, т.е. преди точно 2 години. Но той е човек, който смятам, че действително заслужава доверието на Карловци, защото е доказал, че работи за общия интерес и не се интересува от мимолетни изгоди, не се интересува от от облагите на властта, най-малкото което е, защото всички ние от Възраждане даваме личен пример по този начин. Ако искаме България да се развива по нов начин, трябва да даваме личен пример. Без значение дали говорим за парламент или за община. Смятам, че има и професионалните качества, умения, доказал се през годините. Човек, на който може да си има доверие. Мъж на място. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желая. Благодаря здраве. Благодаря ви аз.